Здравейте на всички, както сигурно тогава предположихте, в днескашния клип ще говорим за Дивна или по-скоро за Готов ли си за мен. Както всички знаем, Готов ли си за мен е втората песен на Дивна, която влезе на 1 декември 2012 година, като част от нея беше снимана в Русе, друга част в София. И аз още когато влезе клипа си бях поставил за цел да обиколя повечето места, на които снимах клипа. Исках да направя клип за това. И понеже нямаше как точно да отида до Русе, реших така по аз друга причина да в София, но отидах и почнах също да обикалям около тия места и да снимам кадри от там, за да може след това да ги направя клипа и да ви покажа, като включително измежду тези места беше новата метростанция, на която се снимат Дивна в метрото, и също на улица, където имаше и такива лампи много хубави. И точно за да видите за какво точно ви говоря, нека да видим сега, нека да ви покажа това мини видео, което аз формирах всички кадри, за да може да видите за какво ви говоря. В момента пътуваме в новата метростанция, където е сниман който ви гледа. Където пътуваме, включи нататък. И сега ще се окей. Тук е снимаш. Моя дръв е много лесно запалим. Моята кръв е жега смесена с бензин. Не може да ми изгасиш, аз съм лял. 12 месеца в годината ми е ясно. Пита като удари, викаш леле майко. Знаеш кой го прави, знаеш, че е сайко. Купата е моя, никой няма да е пипа. Ако някой се опита, пускам нови 10 хита. Много искат да ме имат и от мене да си взимат, ама няма как да стане, из главата само кимат. Палете, изгасвам те, правя каквото искам. Няма кой да стигне лево ми, златото го стискам. С други думи, Криско, beats, hit, bitch, I am the shit. Ще съм момичето, в което да можеш да повярваш. Да знаеш, с мен до край да мечтаеш. Ще те накарам да намериш най-красивите думи. Това беше клипа за Дивна. Ако ви е харесал, може да ми харесате клипа. Ако не ви е харесал, може не ви го харесвате. Ако искате, може да се абонирате за мен, ако не сте го направили. Или ми вижте другите клипове и вече след това преценете дали искате да се абонирате за мен. Това за сега. Чао!